През 1218 година за цар на българите е провъзгласен Иван Асен II. С търпение и дипломация, той успява да реши не само вътрешните отношения в държавата, но и умело се справя с външната политика, като България става международен фактор на европейската политическа сцена. Сключва брак с унгарската принцеса Анна Мария, като така подсигурява северозападните граници на България. Царят сключва примирие и с деспотът на Епир, Теодор Комнин. Притеснен от нарастващото влияние на българския цар, Теодор Комнин решава да наруши мира и да предприеме голям военен поход срещу него. На 9 март 1230 година, край Клокотница, се състои една от най-великите битки в българската история, между българската войска, водена от Иван Асен II и Теодор Комнин. Епирският деспот е пленен, а войската му разпусната. Времето, в което управлява Иван Асен II, се смята за най-блестящата епоха от времето на Второто българско царство.